дошли в новия портал за спешна медицинска помощ на Rescue и в програмата за награди Angels на спешни екипи. В това видео ще ви покажем как можете да използвате платформата на Rescue, за да усвоите данните от вашите центрове и филиали за спешна помощ. Първо, идете на qualityregistry.org и кликнете върху Sign in вход. Влезте с имейла и паролата си. Изберете Data Collection – събиране на данни. Копирайте списъка с Stroke Ready Hospitals, болници готови за лечение на инсулт от вашата екселска таблица с данни върху полето озаглавено Stroke Ready Hospitals. Сега копирайте последователните случаи с работна диагноза инсулт за съответното 3-месечие от вашата база данни под колоната Raw Case Data – първични данни. Моля, имайте предвид, че колоните трябва да бъдат в същия ред, както са показани в портала на Rescue. След като копирате данните, системата автоматично ще ги сканира за грешки във форматирането. Полета с грешки ще бъдат показани в червено. Моля, поправете тези грешки. Полето Calculate Award – изчисли награден статут ще се появи само след това. След като кликнете върху Calculate Award, ще видите предварителната оценка за вашия център или филиал на базата на 5 наградни показатели. В полето Individual Metrics – индивидуални измервания, ще може да видите и подробен анализ за въведените случаи. Вашият национален координатор за портала Rescue CSMP ще проверява наградите за всяко 3-месечие и крайните резултати ще бъдат публикувани 25 дни след края на 3-месечието. Моля да видите крайните срокове за наградите на сайта на Rescue. За всякакви въпроси, моля обръщайте се към admin@qualityregistry.org. Благодарим ви за вниманието. Нека заедно да подобрим лечението на пациентите с инсулт.